дами и господа, роднини и близки на вашият болен, респективно наш пациент. В този, бих казал, съдбоносен за него момент, нека още веднъж направим анализ на ситуацията. Да направим една малка инвентаризация. И така, да не сме забравили нещо. Не сме забравили, как сме забравили? Как казва, всичко носим. Ще видим, спокойно. Ще видим. Добре, скалпел? Попитах скалпел. Как ще оперирам без скалпел? Скалпел не можахме да намерихме едно ножче, докторе. Габровска чекийка. Режикът бръснач. Неръждавейка. Да, ще стане. Браво. Ножица? Да, ето. Носи най-хубавата ножица в селото. Доктор, че знаеш колко лузя съм отрезала с нея. Мама много отрязала с Много нея. хубава. Така. Анестезия. Кой? Коя? Анестезия. Опойка, бе, опойка. Как без опойка? Носи му Да не сте забрали опойка? Страшна опойка е това. 10 кила опойка ти носа гроздова първак. Ама гори направо. Та опойка аз съм е варил. 10 кила опойка. Как няма фани? Как ще тяло? Над 50 градуса. Аз съм такова. Яде. Бива я опойката. Бива я опойката, бива я. Така. Така. Конци, игли. Ще оперирам. Докторе, много ви моля, докторе, носим, разбира се, канап обущарски, зашиеш с него обувка, няма да мръдне. Зиме, лете, това. Дай мамо там на доктора. Бате Виктор завърши обущарския техникум. Игли, не разбрах. Мамо, къде го бе? Ето. Той органи съм шила с нея. Дай да, доктор. Мама много органи уши си. Кънчо няма да защитиш. Така. Значи, скалпова имаме, ножици имаме. Опойка. Опойката. Браво, опойката. Опойка. Опа. Браво, опойка. Да. Конци, игли всички. Да. Много добре. Нали? Ей, такива роднини обичам. Дето нищо не забравят за своите роднини, за своите и наши пациенти. Добре, браво. Така, дай да ви го пациента, ако обичате. Ма ние го забравихме Кънчо, бе. Кънчо го забравихме. Бате, дай го да го вземе. Дай с колата. Беше, Кънчо е в... Спокойно, няма страшно. Спокойно. Чакайте малко, спокойно, няма страшно. Да видим някой от вас няма ли с някакви проблеми. Бабо, ти как си с... Как си сърцето, бе, бабо? Ела, чичо доктор, ела ти не е малкото почета. Ела, бе, бабо. Бабо. Ела, тук, бе, бабо, не бой се, бабо. Браво. Ела да паднеш, чичо доктор, под нощчето.